Преди да започнем, е полезно да знаете за кои видове AI инструменти се отнасят тези инструкции. В този модул ще се съсредоточим главно върху AI инструменти, с които взаимодействате директно, за да направите нещо, като да отговорите на въпроси, да ви помогнат да напишете или преведете текст, да обобщите информация или да създадете просто съдържание. Те често се наричат AI асистенти или чат-ботове и работят чрез писмени команди или гласови заявки. Много други AI инструменти работят на заден план – навигационни приложения, спам филтри или системи за препоръки, но те не изискват да създавате акаунт или да пишете инструкции. За да започнете да използвате AI инструменти като ChatGPT или Google Gemini, ще трябва да си създадете профил. Процесът е прост. Отворете уебсайта, изберете регистрация и се регистрирайте с вашия имейл адрес. Ще ви бъде поискано да изберете сигурна парола, лесна за запомняне от вас, но трудна за отгатване от другите. След като профилът ви бъде създаден, можете да влизате от всяко устройство. Ако някога забравите паролата си, както ChatGPT, така и Gemini включват опция «Забравена парола», която ви позволява да я анулирате безопасно. Най-важното е да помните, че вие запазвате контрола. По всяко време можете да актуализирате информацията си, да коригирате настройките си или да изтриете профила си, ако вече не искате да използвате инструмента. Повечето AI чат-ботове, включително ChatGPT и Gemini, автоматично разпознават езика, който използвате. Ако пишете на английски, те отговарят на английски. Ако пишете на италиански, те отговарят на италиански. Можете също така да им кажете директно: «Моля, отговорете на италиански» или използвайте прост английски, ако предпочитате по-ясен стил. За да улесните четенето или слушането на инструментите, можете също да настроите достъпността на вашето устройство. Например, можете да увеличите размера на шрифта, да активирате тъмен режим или да използвате вградените функции за преобразуване на текст в реч, за да слушате вместо да четете. Можете също да диктувате вашите заявки, вместо да ги пишете, като кликнете върху иконата на микрофона на екранната клавиатура, както на телефон или таблет. Преди да започнете да използвате инструментите, отделете малко време, за да проверите настройките за поверителност. Потърсете иконата Настройки, обикновено малка зъбна колелца или 3 точки, или символ на катинар. Тук можете да видите как AI обработва информацията, която въвеждате или качвате. Много AI инструменти използват вашите разговори, за да подобрят системата си. Това се нарича данни за обучение. Ако предпочитате повече поверителност, както ChatGPT, така и Gemini, ви позволяват да изключите тази опция. В ChatGPT потърсете история на чата и обучение и го деактивирайте. В Gemini потърсете активност на приложението и го деактивирайте. По този начин ще попречите на изкуствения интелект да запазва или използва бъдещите ви разговори за обучение. И винаги спазвайте едно основно правило. Никога не въвеждайте чувствителни лични данни, като лични номера, данъчни кодове, банкова информация или медицински кодове, дори в прозореца за въвеждане на текст. Защитата на тази информация е винаги ваша отговорност. Сега, когато вече знаете как да получите достъп до инструмента и да настроите параметрите си, следващата стъпка е да научите как да помолите изкуствения интелект за това, от което се нуждаете. Това се нарича подсказване. Подсказката е просто инструкцията, която давате на изкуствения интелект. Колкото по-ясна е, толкова по-добър е резултатът. Ето най-добрият начин да създадете такава. Първо, започнете с посочване на основната си цел. Например, превърни тази рецепта в списък за пазаруване. След това добавете съответния контекст, който има значение. Кажете на ИИ за кого е списъкът. Например, 2 души, диета с ниско съдържание на сол, ограничено време. След това включете ключови подробности или ограничения, например, бюджет 50 евро или трябва да е без глутен. Накрая кажете на чат-бота как искате да бъде представен резултатът. Искате ли точки, кратък списък за проверка или един лесен за четене параграф? Ако първият отговор не е съвсем точен, просто променете леко подсказката си и опитайте отново. Този диалог е ключът към получаване на възможно най-добрия резултат. Нека разгледаме един пример, за да видите как се съчетават всички стъпки.
Представете си, че искате помощ за планиране на проста и здравословна вечеря. Ясното указание може да звучи така. Моля, предложете бърза и здравословна рецепта за вечеря за 2 души. Няма много време за готвене и ми трябва нещо с ниско съдържание на сол. Бих искал отговорът да бъде под формата на кратък списък с съставките и прости стъпки. Тази заявка работи добре, защото казва на ИИИ точно какво искате, дава важния контекст и обяснява как искате да бъде представен резултатът. Ако отговорът не съответства на това, което имате предвид, просто можете да попитате отново. Например, можете да кажете «Направете я вегетарианска» или «Предложете нещо по-евтино». С всяка малка корекция ИИИ се доближава до резултата, от който се нуждаете. Когато хората започват да използват AI инструменти, е нормално да правят няколко грешки. Една от най-често срещаните е дават много кратки или неясни инструкции. Ако AI няма достатъчно информация, ще даде общ отговор, който може да не отговаря на вашите нужди. Друга често срещана грешка е да се искат твърде много неща наведнъж, което може да обърка инструмента и да доведе до смесен или непълен резултат. Понякога хората разчитат прекалено много на първия отговор и забравят, че могат просто да коригират заявката си и да опитат отново. И накрая, някои потребители поставят лична информация, без да осъзнават, че това не е необходимо. Не забравяйте, колкото по-ясни и по-безопасни са вашите инструкции, толкова по-добре AI може да ви подпомогне. Сега, когато вече знаете как да пишете ясни команди, нека разгледаме някои допълнителни функции, които могат да направят инструменти като Google Gemini още по-полезни в ежедневието ви. Днешните AI инструменти могат да работят с много видове информация, не само с текст. Например, можете да качите дълги документи или PDF файлове директно в чата и да помолите чат-ботовете да ги обобщят, да обяснят трудни части или да извлекат ключови моменти. Това е изключително полезно за неща като банкови писма, медицински документи или технически инструкции. Можете също да качвате снимки директно от телефона си. Полезно, ако искате да препишете ясно ръчно написана рецепта или ако се нуждаете от помощ за идентифициране на растение или място, което сте снимали. С помощта на мобилните приложения можете също да превключите на гласов чат, което ви позволява да говорите естествено, вместо да пишете. Можете дори да използвате камерата на телефона си едновременно, което позволява на асистента да анализира това, което гледате в реално време. А ако имате нужда от нещо творческо, вграденият инструмент Canvas в Google Gemini ви помага да нахвърляте идеи, да изследвате концепции визуално и да усъвършенствате писането си. До тук видяхте как AI може да ви помогне в задачите ви. Сега последната стъпка е да се научите как да четете отговорите му с увереност. Когато получите резултат от AI инструмент, третирайте го като първи чернови вариант. AI не знае вашата лична ситуация или подробностите, които не сте споменали, така че предложенията му може да се наложи да бъдат леко коригирани. Погледнете отговора и си задайте въпроса. Има ли смисъл за мен? Липсва ли нещо? Имам ли нужда от по-опростен, по-кратък или по-прецизен отговор? Ако нещо ви се струва неясно или необичайно, винаги можете да помолите AI да провери отново, да обясни защо е направил избор или да коригира части от резултата. AI работи най-добре, когато го насочвате стъпка по стъпка, комбинирайки неговата скорост с вашата преценка и опит.